на откриването на Ден на роботиката 24 към Техническия университет София. Аз съм Денис Есметов, председател на клуб по роботика. Аз съм Ралица Костадинова и съм главен съорганизатор на тази годишното издание. Радваме се изключително много, че сте днес и сте част от най-голямото състезание по роботика в България, което е фокусирано върху сферата на различни разработки, роботи и иновации. Тази година Дните на роботиката 24 са с напълно нов облик, локация и съответно състезателни категории. Тази година преминахме и под патронажа не на едно, а на цели две министерства. Министерството на образованието и науката и Министерството на иновациите и растежа. Броят на участниците тази година всъщност е напълно изключително голям. Израснали сме двойно в сравнение с миналата година, което наистина в национален план показва, че това, което правим, има голяма стойност за бъдещето на България, както в сферата на роботиката, така и в сферата на иновациите. Всъщност и тук да дадем малко предистория на събитието за тези от вас, които са за първа година тук. Ден на роботиката се провежда от 2001 година, като ежегодна инициатива на клуба по роботика и цели да насърчи младите ентусиасти, ученици и студенти в сферата на роботиката, иновациите, технологиите и развиването на свои собствени проекти. В тази годишната надпревара отборите ще имат възможност да се състезават в следните категории. Следене на линия, една от най-старите категории, 3D лабиринт, мини сумо, лего следене на линия и от тази година имаме две напълно нови състезателни категории, а те са лего мини сумо и напълно нова категория за цяла България. Това са рали състезания с автономни и управляеми роботи. От тази година познатата категория като свободен стил премина под наименованието иновативни решения. Все пак сме в едно иновативно бъдеще. Така че отново там имаме проекти, представители от хардуерно и софтуерно направление. Тази година отборите надвишават 120, като с регистрацията мисля, че може да надминем и 150, предвид, че колегите ми казаха, че имаше над 30 отбора, които не бяха регистрирани. Съответно, отборите са от най-различни градове, като Варна, Кюстендил, Перник, Добрич, Ямбол, Павликени, Царево, Русе, София, Добрич, Шумен, Панагюрище, Пловдив, Бургас, Гоце Делчев и още много други градове. Заедно с техните ментори на всички тези отбори надвишаваме и 200 човека тук в момента. Така че много се радвам да видя абсолютно всички тук. Благодарим изключително много. Благодарим изключително много на Министерството на образованието и науката и Министерството на иновациите и растежа, които за съжаление нямаха възможност да присъстват, но сме под техен патронаж и се радваме, че работим с тях. Сега ще поканя заместник ректора по научна и приложна дейност на Техническия университет София, доцент Елица Гиева. Благодаря. За нас е удоволствие да сме домакин на това събитие. То е много хубаво. Щастливи сме да видим толкова млади хора, даже много малки хора. Виждам. Надявам се на вас да ви е интересно, да е приятно събитието. Пожелавам успех на всички. Благодарим на доцент Елица Гиева, както и на ректора професор Иван Кралов и на всички от ръководството на Техническия университет София, които застават неотлъчно до всяка наша инициатива и ни подкрепят безкрайно. Благодарим ви! Сега давам думата и на председателя на Общото събрание и декан на факултета по индустриални технологии към Техническия университет София, професор Георги Тодоров. Здравейте от мен. Гледайки толкова млади хора, съм изключително въодушевен, но искам да допълня нещо за началото. В 80-те години също имаше клуб по роботика в тогава МЕЙ, се наричаше нашия университет. От 83-та до промените имаше такъв клуб. Тоест, вие наследявате една славна традиция. Самия аз съм завършил магистърска програма по роботика пак през 80-те години. Даже съм започнал кариерата си в единственото предприятие в България, Берое в Стара Загора, което се занимаваше с производство на роботика. Така че роботиката в България има дълга и славна история.
Бъдете достойни наследници на това и да бъдем сега пък в челото на това, което се случва в съвременния свят. А България има място в съвременния свят. България не е в периферията на технологиите. България е на челна позиция, а нашия университет конкретно и всички тия млади хора тук, които утре ще бъдат елита на техническата мисъл в България, на инженерната мисъл, на технологиите, трябва да имаме самочувствието на хора, които могат, знаят и върват напред. Успех на състезанието! Благодарим. А сега давам думата и на деканът на факултета по компютърни системи и технологии, професор Даниела Гоцева. Здравейте на всички! Аз като представител на факултет, където информационните технологии са издигнати в култ, много се радвам, че този блок стана вашия дом за днес и ще и приютява всички иновативни, интересни, напредничави умове на България. Поклон за което пред вас. Бъдете живи, здрави, изключително успешни не само на това състезание, а и на всички последващи, защото съм убедена, че то няма да бъде последното във вашия живот. И много ще се радвам, ако след време, когато дойде момента да избирате висше учебно заведение, прекрачите прага на Техническия университет София и изберете факултета по компютърни системи и технологии. Вие сте добре дошли, вратите на нашия скромен дом са винаги отворени за вас. На добър час, желая ви здраве и много успехи! Благодарим ви, професор Гоцева. Следващият представител, който ще поканим, е доцент Цоню Славов, декан на факултета по автоматика и под чието методично ръководство и клуба по роботика. Уважаеми колеги, уважаеми участници, аз на първо място искам да благодаря за поканата на това прекрасно събитие. Имам привилегията да съм декан на факултета, под чието методично ръководство се управлява клуба по роботика и в лицето на доцент Владимир Христов, който е методичен ръководител от страна на университета. Аз съм изключително впечатлен от бройката на участниците тази година, от тяхната възраст. Много добро впечатление прави, че има толкова по-малки дечици, бъдещи кандидат-студенти, което вменява в мен едно спокойствие за технологичното бъдеще на България. Ние можем, гледайки тук тази зала, можем да бъдем спокойни за това, че нашата държава никога няма да остане в периферията на технологична Европа и изобщо на технологичния свят. Пожелавам успех на всички, ще ви очакваме някои от вас на есен, някои от вас след повече години, но да станете студенти в нашия елитен технически университет. Благодаря. А сега ще поканим и нашия научно-методичен ръководител на клуба по роботика, доцент Владимир Христов, който е и ръководител катедра АЕЗ към факултет автоматика. Здравейте от мен. За мен е изключителна радост за поредна година да организираме Дните на роботиката. Това са повече от 20 години тези Дни на роботиката се състоят. Като мероприятие всяка година стават по-интересни, по-големи по мащаб. И реално, както Технически университет задава пътя на технологиите в България, нали, така и Дните на роботиката устояха във времето и може би са единственото събитие от такъв мащаб за Република България, за което ме прави изключително радостен, доволен, щастлив, че има толкова много млади, ентусиазирани хора, които се занимават и живот и здраве ги очакваме като бъдещи кандидати при нас и да станат инженери. И бъдещето на България, разбира се.
Официалните гости на събитието са също и хора от ректорското ръководство, декани, заместник декани, ръководител на катедри в различни звена в Техническия университет София, както и представители на местната власт и бизнеса. Говорейки за бизнес, няма как да не споменем нашите скъпи спонсори, без които това събитие нямаше да бъде възможно. И това са Aurubius България, Bosch инженеринг център, Весто производство, Теси, Ехнатон България, M2M Services, Endurosat, Аспасия безалкохолни напитки, Роботев и последни, но не на последно място, Air Element. Официални партньори на събитието са DevStyler, БНР София, roboticsbulgaria.com, leader.bg, inженер.bg, industriinfo.bg, Engineering Review, Професионалната асоциация по роботика ПАРА, TLL Media, Роболика България, Кривицки ИСЕ, Факултет Автоматика и Студентски съвет към Технически университет София. Сега е ред да преминем малко през самата програма на състезанието, тъй като имаме леки промени спрямо миналата година. Сами сте забелязали, че тази година е един ден, не 2 дена. Това е един наш експеримент, за да проверим дали в един ден можем да напаснем толкова много екипи с толкова много категории. След официалното откриване следват техническите прегледи. Повечето от вас са запознати. Ще прегледаме вашите роботи дали отговарят на регламентите. Ще ги тестваме по размери, по габарити, по тежест, така че пригответе пилите, пригответе инструментите. Ако има 1 мм разлика, няма да бъдат площадни съдиите. След това следва обедната почивка, която е от 12 до 1 часа и след нея започва екшъна. Самото състезание. По всички състезателни категории те ще вървят паралелно. Всеки участник, ментор и гост ще може да наблюдава в реално време нанасят на резултатите от съдиите. Напълно ново изградена уеб платформа за резултати в реално време, която се намира на сайта в състезанието. Това е още една новост, която можем да се похвалим тази година, която е изцяло наша разработка и авторска. Специално за участниците от иновативни решения ще ги помолим да предадат своите презентации на Христо Райков, ето го тук, така че всеки да си приготви презентацията, която трябва да предаде. А представянето на презентациите и на самите проекти ще започне още от 11 часа в залата в дъното, която е. Ако имате някакви въпроси, свързани с иновативни проекти, към колегата може да се обръщате. А от 5:30 до 6:30 ще започнем с официалната церемония по награждаването и връчването на наградите за Ден на роботиката 24. Допълнително искаме да споделим, че освен наградите за първо, второ и трето място, ще има награди и на спонсорите. Така че вашето представяне също ще наблюдават и те самите. Допълнително тази година, както сте забелязали, имаме и награда за най-впечатляващ дизайн. Този дизайн ще се оценява от тайна комисия, която през цялото време ще се върти тук из самия блок. Така че винаги бъдете готови за посещение, защото няма да разберете кога ще ви посети. Точно така. Така. Ще питате и за правила, регламенти и други организационни неща. Отговорът, че няма правила точно за тази награда, която е. Идеята е просто робота да бъде в тематиката Робо Роял. Корони на метала, скиптри, всичко каквото си пожелаете. Стига да бъде царско и да пада в регламентите за размер. Пълна свобода имате и комисията е многобройна, само това ще кажа. И е между вас. Така че внимавайте, дебнат от всякъде и наблюдават. Друга допълнителна изненада, която доста от вас, виждам, че вече разбраха за нея и я изпълняват, е играта Обиколи и спечели, като всеки гост и посетител ще получи картонче, на което може да
събира своите печати. Печатите се събират, когато минете през нашите спонсори и през щанда на Робоклуба, а самите картончета за тези печати ще вземете от щанда на Робоклуба. За да съберете вашите печати, трябва да се запознаете с нашите спонсори, да научите нещо за тях, каквото те са ви подготвили на техния щанд. Ако имате някакви организационни въпроси, може да се обръщате към нас по всяко време. А колегите с сини тениски, които ще видите на събитието и на гърба им пише съдия, това ще бъдат хората, които ще наблюдават стриктно вашите изпълнения по полетата. Точно след малко ще открием и полетата, така че ще може да ги видите, без да се притеснявате. Едно малко уточнение, което искаме да добавим. Всъщност има вече създадена Viber група, за която предполагам, че повече от вас сте запознати и се надявам, че присъствате вътре. Молбата ми е такава, че ако има екипи или част от хора, които са в състезанието, не са в Viber групата, нека да влязат, защото тази година съдиите ще пишат там роботите, които трябва да се явяват според серийните им номера от системата. Така че, моля ви, присъединете се към Viber групата, за да сте с течение с всяка от състезателните категории. Също така, при необходимост, пак сме на среща, ако нещо има проблеми. Пожелаваме ви успех на всички и очакваме с нетърпение следващите победители на Дните на роботиката. Успех!